не можем да говорим за модерна държава без развита и съвременна индустрия. Но въпросът за проблемите, които вълнуват всички нас, много съм надежда, че според мен, за да ги решим по най-добрия начин, трябва да сме ясни, че в тези проблеми има трима важни участия. Първият, това е изпълнителната и местната власт в ролята на възложител. Вторият участник, това са собствениците и ръководствата на крупните строителни фирми. И третият, това са подизпълните изследвания, малки и хилядите работници строители, които съвсем съвестно изкарват прехраната си. Категорично заявявам, че работниците могат да разчитат на моята безрезервна подкрепа. И заслужават, както и вие го споменавате, и по-добро заплащане, и по-добри условия на труд и предвидимост в своята дейност. Българите от своя страна очакват да пътуват безопасно по сигурни пътища, които да не се ремонтират веднага след въвеждане в експлоатация, да не се страхуват от изгледа на населеното място, в което живеят. Също така, моето доверие и доверието на обществото няма да бъде спечелено с протести, декларации, пресконференции, а с качество и прозрачност. Това за мен означава да има целесообразен и с голяма обществена значимост проект, да има прозрачен и честен обществен проект, да има такива условия, че всеки лев да отива по предназначение. Контролът да бъде принципен, всеобхватен и безконтролен. И съответно нормативната база да ви позволява да изпълнявате дейността по най-добрия начин, по който можете в една реална и здрава конкурентна среда.